Здравейте хора, аз съм Слави и днес играем в Super Survival епизод, не знам си кой, но този епизод ще бъде много специален за нас, защото ще правим нещо много специално и за да ви подскажа, ще направя ето това. Да, това трябва да е ваша подсказка на металото ми. Но аз какво се правя на шантов, като вече сте разбрали от заглавието, ще биеме дракона. Да. Така. Да видим нещо, което може да вземем. Така, сега, дами и господа, първата ни работа, която искам да направим е да бракнем ето тук и стрели ще ни трябват, разбира се, стрели ще ни трябват супер дълго и ще трябва да си направим полшенки. Стрелен полшенки да си направим. И като си направим стрелен полшенки и като си взема стрели от спаунъра, ще тръгнем да търсим... не, те защото спуках. Не. Ще тръгнем да търсим ендерочите, които му са на там. Таковата. Ендер спаунъра, който може да на там, на там, на там, на там, на там, на там, на там и на там. Разбира се, може да навсякъде. Имам 12 ендер перли, спокойно аз съм се запасил с ендер перли. Искам да си направим сега. Имам ли къбълстон някъде? Нямам къбълстон, дами и господа. Нямам 3 къбълстон. Ами трябва. Добре, както и да е. И си видим след като съм готов с ендер очите. Така. Ето вече имаме 4 ендер очи. Ще направим малко така. Останалото ще го запазим. И 12 ендерая. Eye of the Ender. Така, ще си видим след като съм готов с полшинки, молшинки, всичко изтрели и тръгвам към дракона. Така както виждате, дами и господа, т.е. вече не виждате, но вече съм запасен с полшинки от Speed 2 и Strength 2, което ще ми трябва най-много. Общо взето Strength е заради ендерманите, защото много досадни и да мога да ги оправям набързо да ги махам. Взех си един стак блокове, но направи грешката да си хвърля абсолютно всички Cobblestone, което много ме дразни и Duke Creeper, да. И това ми са единствените блокове. Другите ми са засторени. Така. Сега. Хвърлям те. Чакайте. Зацепи. Натам. Добре, натам, дами и господа. Аз тръгвам плътно натам и да намерим Стронгхолда и да убиме нашият крилат дракон. Да, така мога да го нарека. Змей. Да, сега през тако ли трябва да минавам? Чайте само да видя ли съм в правилната посока. Така, натам. Къде падна? Още са 12, това не са пръсна. Направих повече, сигурно се чуете. 12 няма ти трябват, обаче все пак направих повече и за ендерче, за да имам после. И... такова. Ако са пукне някакво случайно докато летят. Значи знам, че е натам. Обаче заобикаляме цак, сещате се. Правиме такова, далавери. Тук има някакви ръмжащи зомбита. Торчове не си взех, което е много лошо. Което наистина е много лошо. Знаете ли какво? Се върна и ще дойда тук на същото място, обаче с торчове, защото не взех торчове. В YouTube няма се вижда. Чайте само да хвърля да видя на къде е. Близо сме. Стронгхолд е тук някъде. Щом така направи това движение. Добре, аз се връщам след секунди. Така, дами и господа, върнах се на нашето място и е време, тук трябва да се учите, е време да намерим къде отиде? Ето го, внася окото, няма да се безпокоим. Малко натам да продължим. Взех си торчове, 2 ябълки и малко дърво, т.е. 5 дърво, защото толкова намерих. За всичко се случва, ще ми трябва, може би, крафтинг или нещо такова. Така. Още натам. Пукна се. Знаех си, че ще се пукне. Знаех си.
Ако тръгнем да копаме надолу, дали няма да избиеме на таковата? Не съм сигурен. Чакайте сега. Добре, вие видяхте ли къде отиде? Натам. Падни. И ти ли се пукна, бе? Дами и господа, няма страшно. Намерих два ендермана, които ще убия. Вече един. О, как лагна! Вау! Аз не съм на хънгър, за да... Какво става, подявалите? Майко мила. Какво направих? What? Не! Елате! Ма как лагва? Защо започна да лагва? Какво стана? Майко, какво става тука? Дами и господа, какво направихте? Включих клипа и ми щупихте компютъра. Мале... Така. Правим тъй. Влизаме обратно. Очите са в нас. Не съм изстрелял абсолютно всички. И всичко е окей. Добре. Сега Майнкрафт ми крашва. Добре, какво става? Включвам аз. За да... оправи се. Така. Връщаме се. И сме готови да ударим. Дано да има бекъп. Дано да има... Не, няма бекъп. Ох. Така си със слаб компютър е така. Бягай. Уа! Сега да побърках всичките. Идвай ти. Ти пък къде изчезна? Да. Елам. Да, пускай ендер перлички. Бягайте сега. Бягайте, дами и господа. Значи, работата е на жижена тук. Така. Всичко се оправя, нали знаете, че всичко се оправи. Гледайте кома гони. Гледайте какво чудо народ ма гони. Тебе ще се запази. И пак ми лагва. Цялото на хаосто пак ми лагва. Така. Хвърлих перла. С риск хвърлям още една. И копам насам. Тръгваме насам. То Stronghold ни даде бая зор. Но един път намеря ли го? Това такова поставено тук, не знам. Но един път намеря ли го? Повече няма се занимавам. Има ли някъде Stonebrick? Виждате ли Stonebrick? Не виждате Stonebrick. Така. Умри. От първия хит. Направо съм ви... Така съм ми набран. Ела. Искам с бим. Айде, умирайте. Ако трябва да ходя там, ти умри първо, после ти. Така. Ето тук е. Значи, там ми даде, че е насам, сега ми даде, че на тук надолу копаме само. И отиваме в Stronghold. Гледайте, това е моята тактика. Слагам торч, да можете да виждате. Съжалявам, ако не сте виждали до сега, но както виждате, мен ме пребиваха. На кое ниво сме? На 9-то. И ко Stronghold тук някъде нещо. Stronghold, че търсята 10 дината издирвам. Тук не мога да намерим. О, дами и господа. Сега ще го намеря. Значи, намирам го и се включвам. Казвам ви. Добре, интересно. Намирам това, дете не ми трябва. Не, диаманти винаги трябват, ама. Така. Намерих нещо. Искам да ви се похваля с това. Върнах се до холма. И събрах още. И се върнах в същия шафт. И намерих. Това са Fish Ender. Не. Ох, майко мила. Ще да кажа Ender Плазма. Короче, нищо общо. Фишовете. Добре. Какво направих сега? Кажи ми ти. Не. Да. Това не се е случило. Кирката ми е начупене.
Спокойно, имам 3 дама с мене, няма се безпокоите. Тука какво си сега? Охо, вижте аз къде избивам. Кажи сега ти. Мога ли да ви обезопася вас след така като ви сложи? Така, къде ми са очите? Има едно, не знам откъде, но има едно око. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Опа, без да искам. Браво. Влезнах в енда без да искам. Исках си крафт на първо кирка, защото сега тази ще ми се щупи. Браво, сега ще ми лагне като помяра. Така. Давам спи. И пия стрентката. И давай мани са. Стак. Някакъв ендермен да ме вземе и да ме хвърли догоре. Че този дракон... Да видим. Така. Сега. Да почнем да унищожаваме кули. Да, най-страй. Това мога да кажа само. Так. Опа, една кула по-малко. С тебе сега няма се занимавам, дори не знам, що пих стрентката. Цак. За малко. Ама не са да ти щупя как ма да рази този дракон. Така. Сега. Теб. Така. Ява. Аз с тебе толкова нервички са таковам, че само ми падне. Имай смелостта да ми се вяз. Ще смачкаме сега. Цак, един между очите и си до там. Само ти бутна тия кули. И ще... Само да бъда точен с лъка и ще разгромя. Къде остана кула? Тук има кула. Така, там би трябвало да има кула. Няма явно. Лети си. Още малко имаш полет и след малко чупя крилата. Казвам ти. Ой, ще пръсна, ще поня с урис, знаеш. Коли са някой тук хвърля ендерай? Не мога тук да хвърля ендерай, да не го. Това ще стане. Ти няма ли да се щупиш? Ева, това не мога го целя с ръка. Толкова да съм точен. В момента съм толкова изнервен, че си нямате на представа какво се случва при мене. Айде си просто на представа. Мани се, ти ми трябваш най-много в момента. Значи, ела. Падни някъде в бездънна яма. Ела ми. И ти ми ела. Не, къде бягаш? Ела, върни се. Ти щупя крилцата. Мизерник. Аре, щупи се, Браво. Там, има ли? Колко ги фърляш тия ендермени и ги гресира срещу мене? И после... Чай, това манинкото го щупим. Искам да си взема стрелата и сега като дойда. Цак, бум. Цак. Лети си. Ти сега ще видиш. Лети си още малко. Аре, това няма ли пукане? Браво. Така, искам си взема стрелата. Оп, взех си стрелата. Мани са, че ще ударя се. Стига се рамжал. Се радай, че работя бавно в момента. Чакайте сега, ще го пукнем. Ето тук. Добре, пукнахме го. Какво ми рамжиш отгоре? Свършиха ли ти таковата? Тия как се наричаха? Кули, какви им бяха наименованията? Там. Мани са ще щупа краката, бе. Ей, сега. Така, сега. И сега само да бутна и това. Само да не мога го оцеля. Айде. Къде ти има... Ява. Ява сега. Ох, гуциното ми то. Ой, сладурче. Искам се уверя дали няма някъде другаде.
Ако бях с тренка направо, не ти завиждам. Явам и тебе, защото явам и ти. Явам и ти. Ява ти сега, сампуратин един. Шанток мръсен. Ява. Накъде? Натам. Ще бъдеш оцелен. Накъде да тръгнеш? Ела. Не бягай. Ела. Дай на нисичкото. На нисичкото ела. Ела на по-ниското. Така, ела ми намеле. Ела намеле, не бягай. Не де да бягаш. Няма смисъл. Знай със съдбата ти. Като ме ядосваш, тъй става. Само да не падна, защото не гледам на къде вървя. Седя го този шанток. Ела? Да, ела. Не, що те оцелих сега? Значи... Що те оцелих аз? Какво стана, бе? Нищо кръвта ти падна. Нищо кръвта ти падна. Нали като дойдах много ми знаеше. Ръмжиш. Айде, ела ми. Ела. Ох, това ти мина покрай дупето. Ела ми. Чай, къде падат стрелите? Искам си го взема. Хубаво да слези на земята, аз имам 6 секунди стрелен. Това е. Ти. Ела ми, къде си? Добре, ще обръща сега. Ще се разсърдя просто. Искате ли да го цъфна с ендер перо? Ела тук. Ела. Искам да те цъфна с ендер перо да те убия. Знаеш, какво ще е яко? Колко стрели ми остава? Хубаво, аз имам стакове. Така, сега. Хубаво, няма ли да те... Да не би тук, що да ударих ендермен с стрела? Добре. Чакай сега. Ох, как лага. Какво ми идваш настрани с лунната походка? Да такъв настрани ми лети. Ела да се сбим като мъж на мъж. Като ми знаеш, много е сега. Виж, то ти дойдеш до мене, тръгни си. Гледай, аз ще пукам с лъка само вече. Сега ще се пръсна. Аба ти... Да. Ела ми. Само с лъка. Пау. Една стрела в сърцето и сега гледайте. Пау. Последна стрела. Искам с ендер перота сега да го бия. Ела тук. Оп. What? Да не оцелих ендермана? С ендер перота, сега ще го такна. Добре. Не успях. Чакайте сега. Пат. Опа. Така, наблюдавайте. Мършата умря. С Богом мърша. Много ми знаеше той. Ма умря нещо. Умря ли бе? Ех, как се бях ядосал. Така. Ви знаете ли кога направих сега? Не взех такова за яйцето. И 66 лева, гледайте какво става тук. Чекайте сега. Цак, къде отиде? Ето. Ще ми трябва един торч. Правим дзак. Оп, торча. Дзак. Опа, имаме си яйчице. Оу, драгане. Какво стана, бе? Какъв му е кода? 122. Добре. Тебе ще щупя от бойса. Умря. И тебе. Ела тук. Мангал. Умирайте, тъпи ендермени. Така. Сега. Буф. The end. Браво на мене. Взех постижение. Така, дами и господа. Надявам се тази поредица да ви хареса. Макар че това няма да е последния епизод. Не знам кой епизод е. Трябва да е 8 епизод. Да. Това, което искам да кажа е, че поредицата ми хареса на мене и сигурно ще продължа да правя някакви неща, да убия Уидър, това, да правя някакви неща около селото ни, нали, да стане по-красиво, по-изящно,
по-отрупано. Виличър фермата да довърша вътре в пирамидата. Чест Трума да направя. Мисля скоро да направя такива в пустинята иероглиф или там как се наричаха ония неща. Та, както да е, харесайте клипа, ако ви е харесал, абонирайте се за моят канал, споделете клипчето, коментирайте. Вижте, ако не сте гледали началото на поредицата, вижте началото на поредицата, нали, как почнах от едно бърче дърво и стигнах до тази пирамида тук. Да, и не съм изварял много купчета, чакайте само да се види. Да, мързи ме да ида до клавиатурата, ето толкова купчета съм извървял от... Чакайте само над главата ми, сега трябва да се покаже всеки момент. От онова фонтанче до тук извървях. Плюс да убия дракона. На металото ще го сменя, което искам да кажа, нещо лагва. Не знам защо така. На металото ще бъде сменено, то беше просто за епизода, защото трябваше да биеме това мухлю. Така че, да. Facebook страница, ако искате да ми пишете ало, това. И разбира се ще завърша... Опа, без изкъпсти. Опа, какво направих сега? И разбира се ще завърша клипа с музика. Така. Чао.